Може и тежко да ни беше, иде накрая, ожърнахме го. Какви жени беха, ушите ни излезнаха, тия дни. Сенче нема никъде и студена вода нема да се разгладиме и уста да разплачиме. Право да ви кажа, трудно ни беше. 20 дена не сме си ходили в селото. Ама па много жито жанаме. Така че, нема страшно за зимата. И ние нема да гладуваме, и стоката ни нема да гладува. Ама па предварихме всички шафари с дожърването. Нека да ни завиждат всичките, като тръгнем за сено с колата. Така сега да уважаем за на Качалова, я вие мъжете дайте световете да ги изпиеме. Не, сега точно в момента дават това. Я дай да поям с баклето вода, че сървовете трябва да са чисти. Дай да пиете малко вода. Жени, я да видим вие какво сте донели тук за плетене на брадата. Аз съм приготвила за плетенето на брадата. Червенко не, усилек и здраве за всички живи и здрави. Така. А калята донесла, алърджък и турско цвете. Чудесно. Айде, жени, айде, давайте тук цветето. Айде, плетете брадата. Брадата, че време нема, айде. Билче, я ти докато плетат брадата изкарай една нашата песен. Майноле, слънце, ето право на обед. Майноле, да помаме, имат стоя. Животе бело остадо. Майноле, Това да стане брадата да отрежеме. И вече жътката сме свършили. Айде, изплете по брадата. Така оставете сега. Така, сега мъжете да отрежат. Айде, братя!
Да отрежаме и брадата. Айде! Оп! Тая година доста жито, а на година още повече. Дай Боже! Я жени сега, свийте брадата на венче. А сега да поставим брадата на най-малкия затварник, който през цялото време ни носи водица студена да пиеме. Жени, айде да изпеем една песен за брадата и да изиграем едно. За селото, че става късно, па да го достигнем, че се